your motherfucking hands up. И много умно също да го казах. И това... Само да се сложи малко звука. Това е с кой текчер пак... Омага. Аз този човек. Това е една Jump Dream мапа. Опитах да го играя, но така не съм го правил си за кеф на стане. Днес ще си имам едно си моя поредица. Тук едни просташи не съм писал. Така. Бонус чуш да пускам или не. Ай, за да бъде по-честно няма да пускам. World ще си е дефалт. Чакайте. Между другото... Абе, я бяга и дефалт. Не ми се занимава. Бонус честов, ало чит. Съжалявам много, но ще пусна читовете. Прощавам, аз няма да ги ползвам за нищо. Сидове няма да правя. И да, аз го кръстих майния World, много съм тъпа майде. На 1.7.2 ще снимам. Защото на 1.8 някакво забиване. Хуй. И за още цинизми. Такива кравички, да. А са, нарочно ще релодна. Не знам как се казва оцеляването. Rename. World name. Minecraft Survival. Така ще се красва. Minecraft Survival, това е епизод 1. Трябва после ще го преименувам и такива просто малки инвентори, най-малумнявачих инвент на света. В така днека първо сега да вземем. В моля се само Silverfish да няма. Защото това са едни мръсни гадинки. Така, като натисна F3, Buy my forest, тук е Extreme Hills. Да знам аз да купая с... Замероди. Така. Ето е в интересния си дълта. Първата интересна пещера, ето го... Това равин ли е всъщност? Не! Леле, помислих си, че е равин. Колко мога да стана? Колко мога това равин ли? Ами ще е супер, ако намеря равин. Да, ама не. Една абсолютно най-малумния сит на света ме спа. Как се... Майка ти стара. Сид. Това е сид, ако искате да играете винаги на този малумен сид. Да не ме опитате. Аз викам за... Чудо се да снимам ли survival или да не снимам. Да снимам или да не снимам. Питаме на махич не ми се снима, ама просто си викам. Сега няма какво да правя, ще умра от скука. И заради това... реших да снимам. Между другото, без да искам там в началото, ще да кажа... ще да се объркам и ще да кажа това. Не знам си кой ще епизод на Minecraft Tyrant и без да искам ще да кажа. Ще съм без да искам да не кажа, да не тръгнете сами спамите. Да бе, ти си копирач, копираш знака, еди какво си. Там не знаете, без да искам ще да го кажа. То се случва човек да се сбърка. Да каже... Така... Просто... Ако се чуете защо говоря на слова съм болен. А топия ми носа запушен на практика. Не какво. Значи така, стига се събира толкова дърво. И си направя един крафтинг тейбъл тук. Понеже обичам да му копая. Ще направя кирка. Така. Дървени строите сала. Няма да си правя само кирка единствено. Тя за да направя ето така. Кобълстон да изкопаме. Ох. Я чакайте си отпиши. Да е люби да има. 9, точно толкова колкото ми трябва за всички
такива тулсове, ти трябва точно 9. Така. Първото нещо е кирка. Брадва. Лопата. И един сворд. Така. Time to strike. Сега следващата ми задача е да взема крафтинг тейбъла. Изпълних я. Да убия малко. Майка ти къде отиде? Той джъмпа. Не очаква да ще го джъмпа. Викам си, майко, какъв срамен фил ще направя. Аз пазех, че го джъмпнах. Здрасти! Тъпа крава. Мъжка сме, че не мога да те убия. Майка ти. Не можах да скоча. Да скоча. Така. Между другото, тук имаше кол, който ще обера с радост. Тук тази пещера. Силърфиш, нещо, не. Те. Това са абсолютно мръсни гадини силърфиши. Не знаете какво е силърфиш. Силърфиш е, значи, люспеница на български. Леле, майкото с колко бам да скопае зелената кирка. Даже аз не знам по принцип как с дървена кирка ще се копа камък. Това е Майнкрафт. Да ти дават по 3 айрон и ти да се събереш, да речем да си направиш една кирка. Просто това много бързи някакво трудно да се чупи. Аз на какъв режим играя, нормално да. Добре. Зато това, като тръгна малко по-бързо да се чупи, ме стресна, че има силърфиш. Аз не знам, че ако не знаете какво е силърфиш, пишете просто силърфиш и предници, най-лесни научи, ще ви излезне. Аз ще ви кажа, че мога да ви кажа още са какво е силърфиш. Това е една мъничка гадинка, която се забива тъпите камъни и бута отвратително. Ако сте намирали Stronghold, няма как да не сте. Поне сте гледали някой клип, в който някой намира Stronghold, а той има такива клипове. Воу. Така. Майка ти. Тъпа кравишка. 2 да разкрайте с Stonesword. Така. Да проверим. Сега тук да се отвиши. Силърфиш, ако искам мога да читна един силърфиш, но няма. Защото и да читна камък с силърфиш, да видите какво е самия силърфиш, гора. На полчонка играя, да. И моля, и да му питате слъмп, може да има слаймове. Как не мисли нищо. И сега, как ми е взел тук? Как съм имал толкова компучето? Майлак, също нека. Майка ти, това мултиплеер. Чакайте, аз тръгвам да си влизам в монстър. Бягайте. Господа, ама абсолютно не знам какво става, но само знам, че Майнкрафт е крашна.
да реконектвам. Аз се реконектвах. И това че ме е свърли от Майнкрафта. Добре, както и да е. Вау! Да има кол. И още може доста роди. Да не ми се слиза при зъмбито, защото ако слезнем така... Съм фейлно. Да, сейвам доста де. Искам... Да бях направил парите за Декстер. Фърст равно. Майка ти! Макук. Така. Недера... Кой да кажеш пък за недера? Ще там е на лесния начин да дигнеш 300 лева, това ще кажа само аз. Копане на кварц, който тига страшно много левел. Тук има айрон, който с радост ще обера. Тук сега ще проверя за Silverfish и... Няма, добре. Кен 14 къл. Да, правим малко торчове. Ти! Добре, само едно айрон. Леле, никой има няма. Добре, тук. Първо тук. Добре, то си камък може да учука изкота. Леле, тук има красавци. Право. Да, ама ние няма да слизам, няма бягая тук. Тук може да има страшни отвратителни гадини. Не страшни, но мършави тъпи гадини. Айде да не кажеш, че страшни. Тъпо е това, че става сега нощ. Да, добре, ще се направя на фар. В бутчетата ми свършиха, самия на мен е тъпо вече. Още за това ще е първи епизод, всъщност още малко ще продължа. За пръв път да не искам да снимам като толкова много време. Така, Silverfish няма, който е добър. Добре, защото аз тези гадинки ги ненавиждам. Общо зато тук някъде ще направя една дупка. Така ще преживея нощта. Защото иначе не мога да живея. 3 айрон събрах, леле, това няма да ми стигна за нищо в интерес на истината. Така. Там има там крави. Сега ще трябва да убием някакъв моб. Защото със сигурност такъв ще има. Achievement, следващото ето и за айрона, диамантите, даймантою, какво? Request Diamond и... това не знам какво е. Това така. Това като откажа ачивентите запълна там. И ще разбера, сега главна добица е да стисна прака. Малбицата му. О, айрон. Така. Бързо взема айрона. И си умитам крушите от тук. Айрона е величествено нещо, обаче. 7 айрон почти за тягай. Това се умитам от тук. Още не са спълнени мобове. Ето оттам малко време. Ота фак превидя ми се Ендерман. Ендерман не знае за Ендерманите са отвратителни гадинки. Дори не знам защо също да повтаряме, че тази дума гадина много. Так, майка ти. Добре. Принуден съм да ги ям сурови. Здрасти! Ето за това са ви сордовете, за да биете мобове. Така. Както израза, ще се закопая в бържа в тази любезна планина. Е така. Стига, бе. Няма под мен да има пещера на уроди. На уроди.
Де не уроди? Не уроди, чакайте. Урод. Майка ти. Добре, взех експир всичко. Да ви ама тъпите паяци, много скатерите. Видо. Ще придощувам тук, кога се прави. Така. Между другото, май вече на 1.8 има най-голяма вероятност, няма да се очувиш. На останалите версии има си. Голяма вероятност. Така. Добре. Омага, пореден път небето ми заприлича на Ендерман. И аз си видя, какъв е то с Ендерман, бе? Защо купа се ръка, бе? Аз имам такова с лопата. Още дето до нищо от този епизод не правя. Крипър! Добре. Това да знаем, да не сте го виждали. Кой го направи? Аз трябва спешно да се скрия някъде. Не! Майка ти! Букук. Такъв. Да чумре майката, тъпия крипър. Между другото, аз още ли съм в Forest Biome, да. Forest Biome-ите са тъпи, големи, гадни и така нататък. Вижте, гледа спомняха гадните крипари. Право да те скара такава. Ота! Какво става тука, е? Много ми е силен звука, между другото. Те ми стряскат и отвратително, като ми е толкова силен звука. Чакайте си го намаля само. Не че ма стряската, ма тако с някакъв изтръпнах целия. Защото някакво изведнъж ще изкача много гадно. Така, а сега ако тук под мен има пещера, направо са гръмна. Така, да направим нещо, за да се скрием от тези зомбита. Правим така. Слагаме нещата тук. Точно, за да не се спаунат. И определено аз се спасих. Айран. Така. Добре. Ядно не слизам аз тук. Общото това ще е за клипа. Абонирайте се, ако ви е харесало. Лайквайте го, харесвайте видеото. Тук ще направя още една печка. Само за да изпекате си пържолки така. Добре, аз ще копая сега малко извън кадър, ще играя и ще копая вече, защото аз това ще правя. Тук да печем храна, да се надам. Това за клипа, абонирайте се, дано видеото ви е харесало. Ако е така, лайкнете го, харесайте го. Кажете на ваши приятели за канала, някой искате, това вече е ваше решение и такива неща. И ай, чао!